Събота сутрин, 7:20 са съботните 5 км. Малко отиваме да бягаме лекичко, много лекичко. Днес ще си говорим какво е това леко бягане. Лекото бягане или темпото за загрявка или easy running някои го наричат, или просто едно бягане за здраве. Това е може би най-хубавото и най-приятното бягане от всички видове бягания, които може да и съществуват. Технически това е едно бягане, където нашият пулс е между 65 и 80% от максималния пулс, който може да развием. Как се смята максимален пулс? Това е една много спорна тема, но да речем, че най-лесната формула за един човек, който не се занимава сериозно, е 180 минус неговите години. Тоест, ако сме на 30 години, 180 минус 30, около 150, няма да ни е много натоварващо бягането. Това малко да се приема относително, защото за хора под 15-16 години и хора над 65 не е точно така, но и те също могат да я използват до някъде тази формула. Като държа да кажа, че това не е някакво твърдо число, ако бягам с 145 или с 155, какво ще стане? Значи, пулса на човек варира много и много зависи от атмосферни условия, дали има вятър, дали вали дъжд, дали е горещо, дали е студено, как се чувства самия човек в деня. Но е едно добро ориентировъчно число, към което да се стремим, за да бягаме леко. Ако нямаме смарт часовник, как да го определим сега този пулс, висок ли е или е нисък? Най-лесният начин, който хората са използвали преди смарт часовниците, да побягаме известно време, добре около 15-20 минути, с темпо, което ние смятаме, че е леко темпо и е леко бягане, да спрем и дали с телефона ще спуснем един хронометър или просто с един такъв стар часовник, ще сложим ръката на врата, ще видим за 15 секунди колко ни е пулса, ще го умножим по 4, така ще получим колко ни е пулса. Мери се за 15 секунди и се умножава по 4, по простата причина, че ако изчакаме една минута без да вършим нищо, той пада. Той много рязко пада в първите 3 минути пулса, след като се спре упражнението. Също добри начини за определяне на това леко ли бяга човек е колко сме задъхани. Значи не трябва да има такива неща от такива дълбоки дишания, трудно да си поеме въздух. Можем ли да говорим свободно е също доста добър начин да разберем леко ли бягаме в момента, но аз не го харесвам лично много това, защото мога да ви покажа как аз говоря и бягам, но не бягам леко. И говоря с почти пълни изречения. Така че това не е толкова добър тест според мен. За мен много добър тест е, докато бягаме, колко се движим ръцете. Има хора, които високо се държат ръцете, ниско ръцете, но ако бягате леко, трябва да бягате съвсем леко, т.е. рамената става съвсем леко се движи. Няма такива големи движения, махове, бягаме си леко в темпо. Това е.
Също най-добрият вариант да се установи леко ли сме бягали е постфактум, т.е. като свършим тренировката, свежи ли се чувстваме, спокойни ли сме, много ли сме задъхани, имаме ли нужда да клякаме, да сядаме, да дишаме дълбоко, тези неща не трябва да ги има. Тогава не сме бягали толкова тежко и също не трябва да има мускулна треска, след като сме бягали, да речем, 3-4 седмици. Едно леко бягане изобщо не трябва да ни изморява, то трябва да ни освежава. Какви са ползите от това леко бягане и защо трябва да го правим? Ползите са много, като хубавото на лекото бягане е, че с относително ниско усилие получаваме много големи ползи. То се развива три неща. Развива сърдечно-съдовата система, развива дихателната ни система и развива мускулатурата на краката, разбира се. При 60% натоварване на нашия организъм, т.е. на сърцето, при 60% от максималния ни пулс, това дето го говорихме преди малко, тогава сърцето започва да изтласква максимално количество кръв. Т.е. то прави много голяма контракция и няма смисъл да увеличаваме темпото. След 60% ние просто го караме да бие по-бързо, но не и по-силно. Тоест, ако поддържаме това темпо достатъчно дълго време, ще получим почти същите ползи, ако си даваме страшно много зор. И естествено риска от контузия става много по-голям, умората е страшно по-голяма, така че няма нужда да се напълваме толкова много. Това е прекрасното на лекото бягане, че с него може да си почиваме дори, може да развиваме много нашите функции на организма, може да се чувстваме добре и то е лесно за изпълнение. Друго какво може да кажем за него е колко често трябва да бягаме. Хубаво е да бягаме около 3-4 пъти в седмицата, около 30 минути. Да не е по-малко от 30 минути, може и малко повече, това вече зависи от самия човек колко е подготвен. Но едно леко бягане между 30 минути и час може да стига, но ако просто искаме да поддържаме един тонус, искаме да бъдем едни здрави хора, да речем, че 3 пъти по 30 минути на седмица е едно прекрасно начало. Само че идва един момент, в който човек бяга малко повече, започва да му харесва, като разбере, че не е това бягане, което го помни от училище или като е тренирал някакъв спорт, което е много тежко, то е наказание, че не си свършил нещо, а е просто едно бягане за удоволствие. Тогава той започва бързо да увеличава своето темпо и своето време, което може да бяга. Носи удоволствие, но много увлича. Като увлече малко повече, човек често забравя, че всъщност не е подготвен за такива големи натоварвания, защото с натрупването на километрите, нищо, че е леко бягането, то пак става натоварващо. Става натоварващо за сухожилия, става натоварващо за меки тъкани, за фасция и може да се натрупа умора някаква и да се контузи човек, ако твърде бързо започне да бяга. Това да речем, научава се човек да бяга 5 км 3 пъти в седмицата и след 3 седмици започне да бяга 7 км 5 дена в седмицата. Това е твърде рязък скок. Значи не може от 15 на 35 за 2 седмици. Има най-различни начини, по които може да се увеличават километрите. Аз обичам да го правя така. Увеличаваме с наброя бягания по километър на седмица. Тоест, какво ще рече това? Бягали сме 3 пъти в седмицата по 5 км, следващата седмица може или да бягаме 3 пъти по 6 км, или да добавим още едно бягане, което да е 3 км или 4. И така следващата седмица, да речем, бягали сме вече 4 пъти и сме бягали 18 км. Тия 18 км може да ги направим 22, 23 до 25, нещо и такова. Като аз обичам може би 2 или 3 седмици да вдигам обема на тренировката, след което една седмица да задържа или дори да върна малко обема, т.е. да се почина малко. И така да видя тялото ми как се справя с натоварването, на което го поставям.
Това е. Приятни тренировки на всички и успех. Малко да дигнем ли? Айде, добре. Ти води. Съм излязал за леко бягане уж. Здравей! Добро утро! Това в момента е ли? Това в момента е 5. Не е 5:34. Някъде там е според мен. На тебе ти изглежда като 5:30-5:40. Ама всъщност е под 5. А Марио, ти на колко си години? До година 71. Браво, браво. Шампион.